Добре, продължаваме нататък. Следващото стъпка в Wi-Fi е как встъпваме нашите клиенти. Като в повечето случаи ви имате един Wi-Fi, едно Wi-Fi устройство, което е с една антена, една карта от вас. Проблема на това нещо е, че в един момент от времето чипа може да обработва един сигнал, което е limitation factor от гледна точка на обработването на wireless информацията. Като разбирате, знаете, че тока в контакта е 50-60 Hz, което са 50-60 синусоиди в секунда, не така. Това е 50-60 Hz. Когато имате 2,4-5 Hz, не, това са милиони пъти в секунда, да ви се случи да се обработва електрическия сигнал. Което го прави доста сложно за един чип да обработва много такава информация наведнъж. При което хората измислят един много по-тарикатски начин, който се нарича Multiple Input, Multiple Output, при което може да получавате Multiple радиосигнали, да ги получавате едновременно и в същия момент също да предавате. Като идеята е, че вие това нещо го правите, като имате Multiple антени, т.е. вече получавате, ако получавате на една антена Multiple сигнали, реално тези една трава, 10 човека викате през тази трава, но другата страна на тази трава нищо не се чува. Не знам дали сте били на детска площадка да видите как се вика през някоя трава, точно това се получава. За да може да не се случва това нещо, това, което правите, дедикейтвате, едната антена ще слуша за сигнали на този човек, другата антена ще слуша за сигнали на този човек, така нататък, дедикейтвате на него. И това ви е един девайс, при което то Wi-Fi вече имате един Wi-Fi спектрум, който обаче може да говори с различните девайси едновременно на тази частота. Интересното нещо е, че след това се появява това е Single User MIMO. Имате Multi User MIMO, където може всеки един потребител да си използва отделни частоти, с които да си говори с нашия Wi-Fi Wi-Fi рутер. Вариант 1, който е по-чистия вариант. Вариант 2, това, което по-често виждате обаче, е нещо по да се използват различни частоти, се използват различни времеви диапазони. В този момент от времето той ще изпраща, в другия момент другия ще изпраща. То се нацепва времето за изпращане и тогава различните антени обаче, само различните антени работят в съответното време и различните девайси тук, хардуерни чипове, получават сигнала и го обработват в същия момент. Така. Това, което ви се случва тук е с Multi-User MIMO-то, разбирайте AC стандарта, и Single-User MIMO-то, разбирайте N стандарта. С Multi-User MIMO-то може да се направи едно допълнително нещо, което се нарича beamforming, или вие да можете да насочите сигнала, така че той да не отива, той да отива в точно определена посока. Интересното е, че Wi-Fi реално може да разбере на какъв ъгъл се намирате спрямо от него, когато предавате сигнал и да настрои да изпраща сигнала в вашата посока. И подъгъл да разберете, това не е точен ъгъл на е толкова градуса среда, но е някакъв диапазон, примерно от 30-40 градуса, в който знае, че оттам някъде идва сигнал на клиента. Това, което се използва е техниката повече от една антена. Може да направите нещо, което е като избутване на радиосигнал. Представете си го така. Имате три антени. Изпращате сигнал на средната антена. След това, веднага след като ви изпращате, свивате средната антена и изпращате на същата частота сигнал от другите две антени. С по-малка мощност. Това, което се случва е, вие избутвате предния сигнал. Разбирате ли? Избутвате го в тази посока. Ако направим другото нещо, пак изпращаме на средната антена. Обаче след това дигнем тези две антени. От тях изпратим сигнал, това ще ви насочи в друга посока. Разбирате? И в зависимост от това как реши девайса да го направи това нещо, той изпраща сигнала към различна част от стаята, така гледаме. Това е beamforming-а и вие можете да използвате това нещо, така че в другата част от стаята, вие да можете да изпращате с други антени. Разбирате? Съответно, сега като имате примерно 5 антени, може да би информата в две посоки едновременно. Ако имате 8 антени, може да му направите в няколко посоки едновременно. Разбирате?
Затова вече се появяват тия безумни Wi-Fi, дето изглеждат като Transformers, паяци и така нататък, с многото антени, защото се възползват от beamforming технологията и освен това имат много повече ресивъри, да получават сигнал от различни места. Тоест, във всеки един момент, когато Wi-Fi изпраща, то има и свободна антена, на която да получава. Разбирате? Докато си преди, на тези антени, на които вие получавате, тя ги използвате и за изпращане. И в момента, в който изпращате, вие няма как да чуете, че някой изпраща също. Защото и двамата, като си говорим през тръбата на Intel, докато стигне аудиото от двете страни, ние не знаем, че другия е почнал да говори все още. Така, при Single User Minute може да постигнете някакви скорости от около 117 Mbps. При Multi User Minute 283 Mbps е нещо, което може да се спокойно да постигнете. И сега вече имаме Wi-Fi, които постигат гигабити, дори някои, които работят вече на по 10 гигабита Wi-Fi. Но това, за да може да го постигнете, означава в този спектър, в който вие работите, никой по пътя ви да не казва гък на съответната честота. В момента, в който се появи нойз от това, че има някакъв друг на същата честота, имате сериозни проблеми с Wi-Fi. Други неща, които са свързани с физическата част на Wi-Fi сигнала е, той се отразява от тази неща. Както казах от метал, самия ефир, това в което разпръскваме радиосигнала, се нарича ефир. И разпръскването на сигнала в този ефир е много различно, в зависимост през каква повърхност минава вашия сигнал. Имате през колко минимално е разстояние на вълната, което около 2 метра е много хубаво, защото трябва да е 2 метра някаква повърхност, която, през която да мине вълната цяла плътна повърхност, за да може тя да бъде за да се затихне тя. Ако е обаче 2 см дължината на вълната ви, ситуацията е съвсем различна, защото почти всичко, което е дебело 2 см, почва да намаля силата на сигнала. Мощността, с която вие излъчвате, не означава, че ще бъде мощността, с която отсрещното устройство излъчва. Давам ви пример. Вашия плът е си пати мощния Wi-Fi и препоръчителното е да е до 100 мВт, защото над 100 мВт почвате да се пържите сами. Не, буквално се готвите. Да кажем, някой решава, че ще направи безумното нещо и ще си купи 1 ватт, 10 пъти по-мощен Wi-Fi и си го пусне вкъщи. Изкараме на страна ефекта, който ще се върху него самия, като човек, че се пържи. Гледаме другото нещо. Той лъчи с 1 ватт мощност навсякъде, т.е. всички го чуват за това нещо. Това не означава, че неговия телефон може да лъчи с 1 ватт от 100 метра надолу от входа. Никакъв шанс. Това, че телефона му чува неговия Wi-Fi, не означава, че Wi-Fi може да чуе него. Телефончето, което е на майната си. Което означава, че вие само си хабите силата, мощността, тока, за да изпратите този Wi-Fi сигнал, а в същия момент до вас не може да стигне. От друга страна, трябва да имате предвид, че ако много хора се надупят на 1 ватт Wi-Fi вкъщи, което не е позволено по принцип, трябва да сте първо радиолюбител, сертифициран, и второ нямате право да правите такова нещо. Трябва да си купите чистота, на която да правите това нещо от КРС, за да може да лъчите с 1 ватт. Не всичко над 100 мВт ви трябва някакво разрешително или да сте си купили чистота. Съответно, да кажем, че ние се намираме в България, ние такива неща много ни касаят. Съответно, не купуват си в блока всичките хора 1 ватт Wi-Fi и си ги пускат и се пържат на целия блок и кучетата им и така нататък. Но, страни от това, факта е, че телефончето Гъркото се опитва да изпрати с неговите си 20 мВт някакъв сигнал до Wi-Fi някъде, който в момента лъчи и под него лъчат и така нататък, т.е. там е толкова силно излъчване на тази частота, че това става все по-зле за малкия девайс, който не може да лъчи с тази мощност. И язък, че сте си купили мощния Wi-Fi, когато телефона така или иначе няма да се лъчи по мен. Или лаптопа, или на тебе. По-добре е да намалите мощността на сигнала, така че да го чувате само там, където ви трябва. И да се надявате, че съседите ще вземат този common sense, противно на логиката и ще сложа по-мощното, ще усиля музиката повече.
и нещата ще тръгнат. Разпространението на сигнала в различни дърво сигнала, доста, радиосигнала доста хубаво се попива в дървото. Тоест, ако имате много дебело дърво, не много. Особено тези тип ПДЧ, а не реално дърво дъска. Тъй като там е слепило и така нататък, самата повърхност е много гадна, бетон, както казах, желязо. И всичко, което е стомана бетон, което е бетон с много стомана вътре, разбирайте, асансьорна шахта, стълбища, панелни блокове, те влияят като Faraday в кафес. Обяснявах ви за Faraday в кафес, да реално затварят радиосигнала, не можете да излучвате от там. От друга страна, едно от интересните неща е, че като имаш толкова много панелни блокове, ако имаш една много голяма сграда, която ти пречи, за да вързваш две други, които се намират от двете страни, но в съседство на тази голяма сграда имаш перфектния панелен блок, който се пада с 45 градуса в двете посоки, може да го използваш за огледало и да изпратиш сигнала от двете сгради, да имаш 100% квалитина на сигнала и да заобиколиш сградата. Много готини хакове с Wi-Fi. Другото важно нещо е, че радиосигнала има затихване, също така както аудиосигнала има затихване. Аз като викам, колкото и да викам назад, все пак ще ме чуват по-тихо, отколкото тези отвере. Това е ясно. Абсолютно същото затихване на сигнала на по-дълги разстояния имате и с Wi-Fi, с радиосигнала. И последното нещо, което трябва да знаете за радиосигнала е, че той изключително много се влияе от атмосферните условия. Атмосферните условия в вашия дом едва ли ще са много голям проблем. Гледна точка на това, че едва ли ще имате облаци, дъжд и подобни негръмотерични бури у вас. Но в момента, в който използвате Wi-Fi на разстояние 10 км, 20 км, 100 км, атмосферните условия почват да стават сериозен проблем. И ако си мислите, че това не е кой за какъв проблем, не е все пак мощни Wi-Fi и така нататък, когато се развали времето на Черноморието, хората в България чуват съвсем спокойно хора от вътрешността на Русия. Тук си говорим за 2-3 хиляди км. Когато се развали времето върху Черноморие. Украина, Молдова, Москва, без абсолютно никакъв проблем. И това е, говорим за хора, които излъчват с от 1 ватт до 5 ватта максимум. Не говорим за хора, които излъчват с мегават. Има такива, но те излъчват от тук до Австралия. Малко по-различно разстояние. Така, има хора, които използват луната за баунсинг на радиосигнал. Не съществувам. Задни любители, това е любимо занимание. Така, нека да разгледаме вече да влезем в Wi-Fi как работи. Тук беше физическата среда, да разберете физическата среда, защото е много интересно как това нещо се комбинира с атаките по-нататък. В общи линии 802.11 дефинира два типа мрежа, която ще използвате. Повече са, но ще се ограничат тия два да ви дефинират, за да няма драма. Имате такъв тип, който е ad hoc и вързва само две устройства. Устройство A и устройство B. Все едно сте си ги вързали, сте вързали два лаптопа с кроснат кабел. Това е да можете да вързате само тия две устройства, като за да може това нещо да се случи, в съответния канал, който сте избрали, трябва да е еднакъв и на двете устройства. Двете устройства изпращат едно нещо, един фрейм, който в себе си има информация, която се казва Independent Basic Service Set. Това е какво поддържа едното, какво поддържа другото, да се договорим сега на 11 мегабита ли сме, на 54 мегабита ли сме, на 120 мегабита и така нататък. Разбирате, да се разберем ли какво поддържаме. В общи линии като комуникацията за аутоногишейшена на интернета, на кабела на UTP. Тези мрежи нямат централно управление, защото трябва на едната и на другата машина просто да конфигнете настройки за съответната мрежа. Станциите комуникират една директно с друга, както е тук в облачето, имате само A и B машинки. Нямате по никакъв начин възможност да включите още една машина или... Тоест, имате, но да кажем да се ограничим, че не може вечно да сложите в ad-hoc мрежи, да направите така, че да бъдете трета, четвърта и пета машина. Като и в самия стандарт, начинът по който се предават фреймовете, логически не е зададено да може да минава през още едно Wi-Fi устройство този фрейм. Тоест, задължително трябва да удари
кабел и след това пак още едно Wi-Fi устройство. Ето ние нашата Wi-Fi мрежа. Имаме две устройства, които искат да си говорят и едното е вързано с кабел към интернет. ВТА-5. Това, което се случва е, че вие имате един бикън, който се случва да се повтаря така в мрежата. И този бикън се повтаря няколко пъти, той се повтаря постоянно на някакъв интервал от време. За да може да ви работи мрежата, вие като си изберете даден канал. Да кажем, ние спираме първи канал, там 2412 МГц. Първи канал. В този канал, за да ви кажете, че там има Wi-Fi, това, което трябва да направите, е да изпращате информация какъв тип е този Wi-Fi. Ако изпращате бикън, в който пише, че в който фрейма има Independent Basic Service Set, това означава, че това е ad hoc мрежа и очаквате от другата страна някой друг да изпрати същото нещо и тия двамата да си говорят. На същия този канал, т.е. на същата тази частота, може да имаме и друга мрежа, която да ни бъде, да не е ad hoc, да не бъде Infrastructure Mode. Защо е важен този бикън? Защото този бикън го изпращаме еднакъв интервал от време. И ако имаме друга Wi-Fi мрежа на същата частота, другата Wi-Fi мрежа е тук и така, тя се изпраща също бикън. Всички, които използват другата мрежа, ще се вързват към този бикън. А бикъните са, за да знаете, да анонсирате, че на тази частота е еди кой си. Разбирате ли? Което обаче, този анонс, тъй като е регулярен, то отнема бендуит от тия 54 мегабита. Примерно, да кажем, ако сме се разбрали, че ползвам 54 мрежи. Ако сложим 10 такива устройства, 10 различни мрежи, това, което се случи е, че ще имаме 10 бикъна, които се изпращат на един и същ канал. 10 бикъна, които са за 10 различни мрежи и устройствата там чакат да им дойде техния момент да могат да говорят на тази частота. Идеята на бикъна е всички да могат да получават бикъните, които са в този канал, за да може не да се получи момента, в който вие сте клиент to send да изкарате пакет. Разбирате? На един канал може да имате колко си искате мрежи. Но колкото повече мрежи имате на този канал, проблема не е това, че те излъчват първоначално, но проблема е, че те може да излъчват дейта. И това е бейкъна, не е бикъна. Бейкъна. Този бейкъна бе. Бикъна, който е за информацията за тази мрежа. Какво има в нея. Така. В Infrastructure Mode, Access Point ви, е това нещо, което сме свикнали да наричаме Access Point, Access Point ви изпраща Basic Service Set, в който се записва информация за Authentication Encryption, в който се поддържа в тази мрежа, изпраща Basic Service Set Identifier, което е, нека го приемем за MAC адреса на AP-то, и имате Extended Service Set Identifier, в което пише името на мрежата и допълнителна информация за мрежата, като не се сещам в момента първо ще бъде, което допълнително да давам информация. Идеята е, че Access Point-а обикновено вързва Wi-Fi клиенти с wired мрежа. Това му е работа. Имате и Multiple AP мрежи, където вие използвате на един канал Multiple AP, обаче на различни места. Това го правите, за да можете да разширите обхвата на Wi-Fi мрежата. Обаче, това го правите като всяко едно от апетата, все пак има кабел до WAN мрежата. Имате друг казус, където, мисля, че следващия книг, по-нататък в слайдовете, имате Wireless Distribution Network, където едно АП се вързва към друго АП, за да може другото АП да има интернет и да пуска интернет на останалите, но между тях двете няма WAN кабел. Това е много важната част, че няма LAN канал. Така, SSID-то, за което вие сте свикнали да гледате, реално е Extended Service Set Identifier. Това SSID може и да го няма. Но бикъна, вие продължавате да го изпращате. Тоест, бикъна вътре в него е записано в SSID-то, защото трябва да знаем на кой MAC адрес изпраща тази информация в ефира. И в бикъна изпраща информацията за какъв аутентикейшн поддържате, колко мегабита може да работите и така нататък. Ясно? И това е част от
са ми се даде това, на което трябва да изплащат. Тъй като има в инфраструктура, но пак казвам, използвайте апетата, за да се вържете към метанета някъде. Някъде на кабелче да се вържете. И сега вече нека да вземем, това е все едно Ethernet frame, обаче Wi-Fi frame. Това, което ще мисля, тук имаме някакъв frame control, duration, т.е. колко време трябва да бъде изпратно това нещо. И след това забележете, че тук имаме 4 адреса. 4 MAC адреса. Това са MAC адреси тук. И това са само контролните фреймове. Тези фреймове, които вие трябва да изпратите, за да може да изпратите дейта. Интересното нещо тук е, че ети адреси са много важни. Като разгледаме първият адрес е не като на Ethernet-а, това ви е destination, къде трябва да отиде това нещо. Само че забележете, че тук това не се нарича destination адрес, а е receiver адрес. Така. След това забележете, че имате адрес 2, който е transmitter адрес, но това не е source адрес. В някои случаи това може да бъде source адреса, което разгледаме след малко, но в други случаи това може да не е source ни, който изпраща реално. Така, сега да разгледам малко интересна табличка. Когато имате Independent Basic Service Set, to destination и from destination никой не се сетват. Когато е към Infrastructure Mode, т.е. към AP, to destination се сетва. Когато е от AP, from destination се сетва, като е MAC адрес. Когато е Wireless Delivery Network, if to и from from destination адресите се сетват. Съответно, ето и тук имате вече на четвърте адреса какво точно се слага. Когато имаме само между две машини да си говорим, това, което се сетва е, че първият адрес ви е destination, вторият адрес ви е source адреса, а третият адрес ви е MAC адреса на Basic Service Set Provider, в случая едната от машините. Когато сте в Infrastructure Mode, първият адрес, destination адреса, не е MAC адреса на то, който е в Ethernet, а е BSS ID. Т.е. това е Wireless MAC адрес. Защо е това? Защото ви казах, че на един канал, в един същ момент от времето, може да имате Multiple SSID-та, не Multiple Wireless Mesh. И вие трябва да знаете, т.е. не вие, а АП-тата, които са на втори канал, трябва да знаят тези данни, които се изпращат в момента в ефира, за кого са. И по тази причина, тук ресивъра е BSSID-то, MAC адреса на АП-то, което трябва да получите данни. След което обаче по някакъв начин трябва да сте сложили за коя машина в Ethernet за тия данни, не така. Съответно следващия адрес ви остава source адреса, обаче адрес 3 ви става destination. Когато AP-то приеме Wi-Fi фрейма, това което прави трябва да се даде Ethernet фрейм за кабел, не така. Съответно Ethernet фрейма вече е с destination MAC адрес този и source MAC адрес този, като този става първи MAC адрес там, втори MAC адрес на този, не така, така е Ethernet фрейма. Така, когато идва от AP-то към wireless клиента, имаме другата ситуация. Адрес 1 ни е destination адреса, директно wireless клиента, защото в този канал, в който всички слушат AP-тата и клиентите, това, което се случва е, че трябва клиента да знае, че тези данни са за него, не така. Съответно, там слагаме неговия MAC адрес. Source обаче не е MAC адреса на машината от Ethernet, където е изпратен сигнала, а е този, който изпраща сигнала. Съответно, това ви е AP-то. И съответно адрес 3 вече ви е source, за да знаете все пак MAC адреса, на който ви изпратите данни. Тоест, този фрейм е много смислен за Wi-Fi. Ако имахме само Ethernet, изведнъж и тук е така, когато получим в Infrastructure Mode, ако destination адреса ни е MAC адреса на машината в Ethernet, AP-то просто няма да прочете този пакет, защото то не е за него. Или AP-то ще обработва абсолютно всички пакети и тя ще си приютово да му каже сега трябва да създавам Ethernet frame или не на девайса, на Ethernet девайса. Разбирате ли това? Това е трикчето тук. Затова е толкова сложно цялото нещо. Wireless Delivery Service... Все малко гледам, смисъл, че вече го забравих. Така, при Ethernet, BDS, имате receiver адреса ви е първи адрес, след това имате transmitter адреса ви е втори адрес и destination адреса ви е третия адрес, а тук в четвъртия адрес имате
кой е source адреса. Защо? Защото имате multiple wireless access points, през които този пакет ще мине и той реално ще смени фрейма всеки път, когато е предаван. Но вие първо трябва да кажете кой ще ресива следващия Wi-Fi. То може да бъде първия Wi-Fi, който вие сте вързвате, след което този ресивър адрес ще се смени с втория Wi-Fi, с третия и така нататък, докато стигне до момента, в който трябва да отиде на кабел и да се направи Ethernet фрейм. Ясно? Така. Ето го изпращането. Имате source адреса ви е на изпращача, ресивър адреса ви е в AP-то, където ви е обикновено това ви е BSS едитно на MAC адреса на това AP. И след това destination адреса ви е това нещо, което кажа, че destination source вече е MAC адреса на AP-то. AP-то е само рутер. AP-то е по-скоро switch, си го търсите, защото тук е само Layer 2. Рутер е нещо, което работи на Layer 3. Така, ти можеш да направиш AP-то да работи изцяло на Layer 3, когато изолираш тази мрежа като отделен Ethernet сегмент и тази мрежа като друг отделен Ethernet сегмент. И тогава от тук до тук с различни IP адреси трябва да стигнеш, то тогава това AP ще бъде и рутер. Но в повечето случаи AP-тата поиграе само като бридж, т.е. още един switch, само че от едната си страна switch-а говори wireless, а от другата страна на switch-а един му порт е wireless антената, а другия му порт е Ethernet порт. Разбираш? Това е линка на AP-тата. Сега, когато получаваме данните, вие пак същата ситуация, само че са точно обратно, са адреса ви е MAC адреса на машината, която ви изпраща, като destination адреса ви е това, което ви е на клиента, а трансмитъра, както виждате, е това, което е AP-то. Така, имате wireless distribution системите, където тук може да имате безпредси, че не са две. Тук в едва клетчо 802.11, където пише, примерно има още 4 AP-та вътре. И тези се намират примерно на 200 метра едно от друго. И в тия 200 метра имате другите 4 AP-та. Това, което се случва е, че source адреса се сетва тук, трансмитър адреса е на първото AP. И след това receiver адреса се сменя на всеки един, на всяко едно AP, което е следващо. Разбирате ли? До момента, в който стигнем до последното AP, което е дестинация за това нещо. Всяко едно AP вече е switch, който от двете страни има Wi-Fi устройства сега. Така трябва да го разбирате. Обаче този switch, което е малко странното, е само с една антена. Той получава пакета, след това променя и го изпраща за следващия. Защото знае, че не е на него. А линка му е никой си. И вие настроявате на кой му е, кой мака да е сме линка от другата страна. И накрая това нещо си за на кабел. Ето тръгва от кабел и пак се стига на кабел така. Повече информация в тази книжка може да научите, много е интересно. А за самите дефиниции, днес изгледах това сайтче, супер удобно да разберете дефинициите, сега след малко, ще... не само тези до момента, които разгледахме, сега ще има още много съкращения, които ще разгледам. Не, това беше причината да се извиня, че може и нещо да объркам. Така, имате доста допълнителни мрежи, които са меш мрежи. Идеята на меш мрежите е, те са малко по-различни. Някои хора наричат това е дистрибушен системите меш, но не всички са меш. Мешове са тези, които повече от едно устройство е навързано с другото. Тоест имате триъгълна инфраструктура поне, ако не и когато са 4, да имате и по-различна навързаност, но да имате не само един линк между два wireless. Разбирате? Wireless линк. Повече от един линк, тогава вече имате меш. Mobile ad hoc мрежата, това е стандарт, който аз реално не съм виждал работещ много добре. Самоконфигуриращи се мрежи от типа на Batman е нещо интересно, което може да раздете. Това е Batman. B.A. M. и така нататък, всяка мрежа. Прочетете за това нещо. Така, проблемите, които имаме с wireless. Очевидният първи проблем е с подслушването. Който и да отиде там на вратата, ще може да му чува какво говоря. Абсолютно същото нещо с всеки един wireless, когато се влезете в обхвата на сигнала, който той излъчва, вие ще го чуете. Ще стигна на encryption, изчакаме нас. Нека да разберем някакви проблеми, тук където имаме преди да стигнем до encryption. Първият проблем е подслушването. Тъй като
ефира никой не може да го ограничи лесно. Подслушването е много важен казус. Следващото нещо е, тъй като в този ефир, вие както видяхте, плащаме един фрейм, който е само някакви данни, без някаква авторизация в него, абсолютно никакъв проблем не е ние да имперсонейтнем АП-то и да изпратим бикън от него име. Разбирате? И да изпращаме много бикън от него име. Съответно, това, което може да направите, е наистина да изпратите бикън от името на АП-то или от името на клиента. Това е въпрос, където се седна в ситуация, приключваме лекцията, вие два натам се затваряте лаптопите и аз обаче до сега съм слушал вашия Wi-Fi сигнал и ви знам MAC адресите на машинките. И след това продължавам да изпращам сигнали с данни с вашата MAC адреса, защото аз ги знам, защото вие сте ги пуснали в ефира и всички вече ги знаем. Не всеки, който е слушал за вашите MAC адреси, знае. Това е интересен казус. Съответно, АП, клиент няма никакво значение, всички изпращат информацията си. Много хубаво е тук, извикват в ефира. След това е физика от една сервис на този ефир. Очевидно пускането на микроволновата, ви казах, е проблем. Също и подобни проблеми имате с определен тип лампи, които излучват на тази частота. Bluetooth, всичко, което работи на тази частота, е проблем. Имате, както разбрахме, джамери и така нататък. И следващото нещо е логически атаки върху това нещо. Реално, за да се свърже един клиент с едно АП, има един хендшейк, който се случва. И клиента, и АП-то знаят, че вече са свързани и вече могат да продължат да си комуникират заедно. Обаче в тази част имате една deassociation атака, за която след малко ще ви говоря. При което е изключително лесно вие да кажете, ама аз не искам да съм вързан повече към тебе. Тоест всеки един клиент може да каже на АП-то, аз не искам да съм вързан повече към тебе. Не приключвам се разговорите с тебе, затварям си компютъра. Ама тъй като този фрейм и този формат на фрейма се използва за тази информация, където няма авторизация, всеки един, който знае MAC адреса на клиента, може да каже на АП-то, аз не искам повече да съм приятел с тебе. Така, подслушването е много интересен казус. Това тук не е флотира, това е насочена антена за 2,4 GHz, която е доста трудоголна антена и хваща Wi-Fi сигнал от 200-300 метра разстояние без абсолютно никакъв проблем. Ако е малко по-чувствителна е тази част тук елементчето, може да хване сигурно и до километра тази информация. Това ново се нарича бута от пушка. Тази пушка, това бялото е тук, е само бута от антената на 2,4 GHz, насочена антена. Единствената работа е да подслушва, т.е. тя има две, да подслушва и да изпраща сигнали на тази частота, насочени в определена посока. Това тук е снимка от Нью Йорк, реална снимка, и е много стара вече, на поне 10 години. Човека се е качил на около 300 метра разстояние от друг човек с телефон, който в момента е отвънка на ресторант. Има точно контактите на телефона. На такова разстояние ничо ще го види, ничо ще разбере, ничо някой ще гледа горе, някъде да има тампа на бестъргача, някакъв печага, с едно бейдж, което е такова, дето да го подслушва. Много голям проблем е това с подслушването. Не ви се смеете, обаче това е много сериозен проблем. Това означава, че всеки един телефон, който си пусне бутута в момента, изпраща информация, която не е хубаво да чувам. Проблем. Същото нещо важи и с Wi-Fi. Wi-Fi-та постоянно изпращат информация, която вие реално не искате да излиза от вас, ама тя си излиза. Има едно нещо, което се нарича Wild Driving. Не си спомням къде е картинката. Идея от Бада, това съм на Нью Йорк. Идеята е, плащате се с един лаптоп, с една кола и бадничко с 20-30 км в час, обикаляте улиците и с GPS-то в лаптопа маркирате къде има АП. Тия с червенчкото и с зеленчкото ги маркирате като такива, които са open и такива, които са с някакъв encryption. Съответно, сега вижте колко много зеленички имаме. Тия всичките тук са били open, т.е. без никакъв encryption. Всеки може да се закачи.
Защо са open? Защото като отидете в ресторанта, собственика на ресторанта е казал, писна ми да ме питат за паролата за Wi-Fi. Поради тази причина, паролата за Wi-Fi няма. Това е. В много от случаите обаче, където има паролата, ето на червенчките, можете да отидете да питате каква е паролата и то, няма никакъв проблем. Разбирате? Всичко е 6. Wildlining-а е нещо, което ви мапва wireless-и към физически локейшън. Google са много големи тарикати и използват wireless-те и техния physical location, за да маркират къде се намирате ви. Те първо знаят, че това wireless се намира на този адрес. Или много хора са се чекнали на този адрес, когато са били преднекнати на този Wi-Fi. Там, whatever, Facebook си глупости, фолскове и така нататък. И те маркират това Wi-Fi, че се намира на тази точка и вече го знаят физически локейшън. И сега всеки, който се коннектне на това Wi-Fi, вече го знаят, че е там. Ясно? Изключително просто нещо. Така, Wildlining е много готино нещо, може да направите като експеримент в студентски град, да видите колко Wi-Fi има, колко са отворени, колко използват кофти encryption. На делото, което правихме при 3-4 години, от среща посолството бяха с Web Security, което след малко ще разберете, че е безумно. Но хората, мисля, че още имат едно лампе, дето е с Web, а не компютър. Така, интересните неща. Вие може да изпращате пакет от името на SSID-то, с каквото от името на което и да е АП, без абсолютно никакъв проблем, никой не може да ви спре. Защото единственият начин да ви спре да излъчите този сигнал, да дойде да ви сложи една метална каса в компютър. Другия вариант да ви щупи ръцете, но това е ясна ситуация. Следващото интересно нещо е, че вие можете да спуфвате MAC адреса, на който си искате в мрежата. Така както на Ethernet мрежата, вие можете, като знаете MAC адреса на някой, да изпратите с неговия MAC адрес пакет, така и в Wi-Fi може да изпратите подобно нещо. Много интересното е, че много от AP-тата позволяват една функционалност, която е много интересна, казва се MAC адрес филтър. Идеята е да имате една таблица на MAC адреси, които са позволени да се конектат към вашето АП. И повечето хора си мислят, че това е мега секюр функционалност. Ама да го кажем така, в момента тук лъчат примерно 20 на АП-та. Всичките тия 20 АП-та имат някакви клиенти на тях. Тия клиенти, дето изпращат някаква информация, аз им знам MAC адресите. Защото те трябва да си ги кажат, защото ги пише в ония фрейм. Не е така. И от тази нататък аз казвам, че той се е бил конектнал на това АП. Само трябва да изчакам той да се махне от това АП, не да се затвори компютъра или да се изключи телефона. И след това се закача с неговия MAC адрес. Не просто да се запиша неговия MAC адрес, да си го сложа на моята, Wi-Fi карта. И MAC адрес филтър йок. Тоест това е total bullshit и никакъв смисъл, никаква стойност от гледна точка на security. Така че, изобщо, нека да видите MAC филтър, не, дизейбъл, няма смисъл да го процесват, да си губите CPU-то за такава простотия. Всеки, който разбира, тук се спира, не така е. Така, заглушаването е ясно. Това, което може да направите обаче е интересно, подава се боя с метални частици. Където, ако искате да ограничите Wi-Fi да работи само в една стая, отидете го единствате всичко това на пода на растените с тая боя. Пускате си Wi-Fi, а Wi-Fi ще седи тук. Проблема на такива ситуации е, че тази боя е рефлектираща. Съответно, ако направите много мощен радиосигнал на АП-то, той се връща обратно до него. Така че в такива ситуации е хубаво да намалите доста излъчването на техния силата на АП-то. Също трябва да знаете, че позорците са много пропускливи от гледна точка на Wi-Fi сигнал, доста пропускливи. И е хубаво, не ако искате да се ограничите с позорците, където дограма и така нататък, слагате позорци, които вътре имат метални нишки, има такива. И така се правите Faraday в кафес. Много важната част, когато говорим за позорците обаче, повечето хора сме свикнали с пластмасовата дограма. Ако трябва да направите Wi-Fi, Faraday в кафес, прозорците накрая трябва да имат метално обкантяване и това метално обкантяване да бъде с една жичка вързвано към стената, защото иначе след известно време това прозорец се насища на това радиосигнал и радиосигнал почва да бива пропускан през него. Така, т.е. има начин да ограничите радиоизлъчването,
Може да го направите, не е ефтино, но може да го направите, може да го направите примерно отдолу или отгоре ви излъчват много или през отците, както ви казах, не е проблем. Очевидно за вратите е слаба, слабата метална врата е готова, е квадрана, това е ясно. Така, следващите неща вече започваме с логическите атаки, деаутентикейшена. Много интересно е, че това е част от стандарта, т.е. стандарта казва, че трябва да може да го правите това нещо. Така е замислено. Тъпото е, че след като стандарта го е замислил така, всички са го имплементирали и вие не можете нищо да направите за тази атака. В момента има апове, които може да се сложите на Android телефони и просто да натиснете едно бутонче и всички, които са закачени в момента на дадено АП, да дропне на едно бутонче и е на 2-3 клика в Play Store, за да свалите апа. Не, напълно валидно, няма какво да ви го показвам, сигурен съм, че знаете за това и сте го виждали, сега някой душа ви, сега се дропне. Няма никакъв проблем. Като важното, което трябва да разберете, че имате възможност да дропнете или всички зададено SSID, при което импрешнейтвате фрейм от access pointer, в който му казвате disconnect с мен. Или да кажете определен MAC адрес, определен клиент, да кажете на АП-то disconnect има. Не, защото вие му казвате чао, а пък той реално не му казва чао, ама следващия пакет вече, който изпратите, тъй като АП-то знае, че вече са си казали чао и директно го дръпи. Така. Интересното нещо е, че имате една част, която се казва Frame Fuzzing. Fuzzing е просто да изпращате рандом данни в различни части от фреймовете с идеята да тригърнете грешно процесване на данните от страна на АП-то, при което или на клиента, при което или клиента или АП-то може да забие, или пък в някои от случаите, примерно при 4-5 години ми се беше, на DevCon показаха как реално с Frame Fuzzing успяха да направят Local Root Exploit към Mac. Тоест, ремонтли да се лоднеш на Mac-а през wireless driver-а му, просто като изпращаш specially crafted Wi-Fi пакет. Ние тук не говорим за данни върху Wi-Fi пакета, просто Wi-Fi пакет, Wi-Fi frame със сетира адреси с точно определени данни вътре за адреси и той ги процесва по точно определен готин начин, което ви дропва до ручел на лаптопа. Много е яко. Потърсете в YouTube видеото от DevCon. Реално човека атакува някой в публиката както се седяха. Това беше нищо не подозираш човек. Точно за това такива конференции, Wi-Fi, Bluetooth, такива неща на дете. Nokia се нарича. Така. Да, смяна. Така. Интересното нещо е да става съкръщение за Station. Either Station на ISNA, което е Robust Security Network Association. Robust Security Network. Robust, колко сме си силни здрави тук. Но можем да си не съсвитнем, който си искаме в тази нещо. Това е цитат от стандарта на намерете си 8211 и вижте е тази точка и това е стъпна. Как работи цялото нещо, Wi-Fi, малко ще разгледаме с един хендшейк, но искам да разкажа малко повече. Обикновено имате един Pairwise Master Key, който е между Access Point-а и клиента. Той key обикновено се дерайва от нещо друго, като обикновено това ви е пришият key, паролата, която сте използвали за АП-то. От тази парола не ползвате нея за всяка връзка, а използвате, за да можете да генерирате една двойка, един ключ, който е за вашата двойка АП клиент. След това обаче, тъй като този ключ, както разбрахме от криптолекцията, ако се използва прекалено много, не става безмислен, защото не е статистически атаки, този ключ се използва за да генерира допълнителни ключове. Тоест, какво става? Вие имате парола, от която правите ключ, който го използвате, за да генерирате нови пароли. Така, което изглежда доста ярко цялото нещо. Те новите пароли се наричат Pairwise Transition Keys, за да може вашата двойка да си ги сменя през известно време. И това е за да може да изпращате уникаст трафик между АП-то и клиента и от клиента към АП-то. Обаче трябва да се замислим, че ние имаме едно друго нещо, което се нарича Broadcast и Multicast трафик в Ethernet. Не, така. Можем да изпращаме към всички или към повече от един MAC адрес. И за да не се случва да изпраща, да хабим ефира, което е много смислена част,
стандарта казва, че ние ще имаме един отделен ключ, който ще се използва, ще бъде шернат между всички клиенти на R5 в момента, който се драйва от BSS ID-то на Access Point-а и какво беше? Тук ще ви изложа, за това няма да кажа какво беше другото, но BSS ID-то ми е основната част, имате друго нещо, който се нарича Group Temporal Key. Той key е шернат между всички, в които са вързани на тоя Access Point, на това SSID. И всеки, който го има, може да изпраща мултикаст и бродкаст пакети, които са аутентикирани за това API. Запомнете го това с Group Temporal Key. Е, ще минем нататък. Някакви въпроси до тук? Добре. Една нататък с Authentication Encryption в Wi-Fi. Върху Wi-Fi може да използваме 802.1.HICS или Extended Authentication Protocol, което е много готино, но реално Encryption ни е Web, WPA или WPA2. Като ще разгледам малко повече тия, за да разберете историята на криптографията на Wi-Fi и после ще се спрем на ето това, което е в момента и какви атаки има в нея. Може би за WPA2 следващия път, защото, както казах, не ги помня в момента. Стандартът хубав, ERP ни дава възможност, Extended Authentication Protocol ни дава възможност да направим авторизация, както разбрахме, към външен сервис. Което е много готино, защото този протокол е така измислен, че може да работи върху каквото и да го сложиш. Той може да работи върху PPP, може да работи върху Ethernet, може да работи върху GSM мрежа, както сме видели тук, може да работи върху Radius протокол, може да работи върху какъвто и протокол го сложите реално. Това само част от имплементациите, мисля, че аз поне съм виждал нещо към 15-16 имплементации на ERP върху различни протоколи. Със сигурност има повече. Върху ERP може да прекарате много неща, като най-често това, което се използва е TLS сертификати, т.е. SSL сертификати. При което, за да може да се авторизирате, клиента трябва да има някакъв SSL сертификат, и сървъра тя да има някакъв SSL сертификат, сървъра си изпраща информацията, клиента си изпраща информацията, прави се Challenge Response Authentication с сертификатите и всичко е 6. В Wi-Fi използваме TLS на ERP или може да използваме ERP 75 Hash пак за Challenge Response или ERP с Pre-Shared Key, което това реално е нещо, което повечето хора използват. Една парола и идвате на гости, питате паролата за Wi-Fi. Отивате в кафенето, питате паролата за Wi-Fi. Това е паролата, която ви дадат. Парола Pre-Shared Key. Не. Как? Цялото нещо как се глежда, имате един хендшейк, който трябва да ви се случва. Първо се изпраща probe request от стейшена, т.е. от клиента към АП-то. АП-то ви казва, това са нещата, които аз поддържам в момента. След това той прави request към АП-то. АП-то взима този request, реалното това няма в схемата тук. АП-то взима този request, когато това е с ERP различен от Pre-Shared Key и извършва допълнителната авторизация, като например да изпрати пакета до Radius Server, до сертификата от Authority и така нататък. След което връща този респонс обратно към клиента и клиента изпраща допълнителните вече изпраща сертификат или парола или каквото имате на там, след което АП-то отговаря, ага, всичко е наред, не ти си авторизиран и от тук нататък реално вече не сте в блокиран стейт, вие може да работите с АП-то. Този authentication е реално еднократно, това е authentication, който е 802.1.HICS, който използвате на свичовете. Само че при свичовете в май 100% от случаите, ето къде така отясно имате не API-то това, а вие софтуера на свича и имате някакъв радиус сървър. Радиус сървъра може да бъде на самия свич или да бъде физическа машина някъде из мрежата, свича просто да предава UDP пакети към радиуса там. Така, това е асоциирането на клиента с АП-то. АП-то в този момент, това което се случва е, че пази вече една асоциация, т.е. един клиент, неговия MAC адрес и собствения си MAC адрес АП-то ги пази като двойка информация, че са авторизирали, таймстамп, когато са авторизирали, време за последен бикън, когато е бил изпратен, т.е. имаме една таблица с едни такива адреси. И веднага цятка трябва да ви хрумне, защото е таблица, е същата ситуация, като ти свичвате с MAC адрес таблицата, това таблица, която ние може да препълним, естествено.
Като в момента, в който я препълним, това, което се случва е, че това АП повече не може да се асоциира с клиенти. Тоест, то изпраща бикъна, че то работи на този канал. Ама всеки, който изпрати Association Request, стига до последната стъпка и на последната стъпка, когато го авторизира, то казва тъй като може да добави двойката в таницата, приключва асоциацията и започва на ново. Съответно, компютърчета мигат там съм вътре. Използването на крипто върху Wi-Fi е пожелателно нещо. Тоест, реално като си вземете Wi-Fi устройство, то не идва с сетната парола. Знаете, че идва с Open Security и вие можете всеки, който се вържи към него, има достъп до мрежата. Това е много интересен казус, защото много хора решават да се тъпват мрежата на Wi-Fi устройствата, като вземат едно кабелче, бутнат го в АП-то и след това другия край на кабелчето го бутнат в Enterprise мрежата. След това изчакат АП-то да си вземе някакъв MAC някакъв IP адрес и се вързват на Web интерфейс и да го настроят security. В момента, докато настроим security-то, първо трябва да имаме предвид, че АП-то идва с дефолтен юзер парола admin-admin или само admin и без парола. И второ, ние току-що отворихме една такава огромна дупка в нашата хубава секюрната мрежа с VLAN и с 802.0x и така нататък. What the fuck направихме току-що. От друга страна, трябва да отбележим, че плотчето, на което е боднато това АП, грижливо network администратор го оставя без 802.0x, за да може точно и такива девайси да ги вкарва там. Напомням, че то е грижливо направено, за да удобството на мрежовия администратор да вкарва такива устройства в мрежата. Замислете се върху този факт. После трябва да имате преди, че сега баба ви едва ли ще иска да си настроя парола на Wi-Fi. Вие се смеете, обаче всеки домашен юзер знае, че паролите са много тъпо нещо там. Да обясняваш сега на някой приятел, дето тук... Вие пиете 10-та водка, да обясняваш да пише така сложна парола 20 символа. Ще отнее няколко часа време. Така, как работи авторизацията? Ще разгледаме първо... Wired Equivalent Privacy, май беше Web, което не е точно Wired Equivalent. Следващите неща имате в WPA, имате Enterprise и Parallelized Master Key Derived to AR Authentication Methods, като това ви е Prishared Key и ако използвате Prishared Key, имате WPA и WPA2 Prishared Key, като Parallelized Master Key е функция от Prishared Key. И това е което съм опитал да обясня тук. И Web използва StreamCypher RC4 за криптиране на информацията си, което ето тайм, когато измислям протокола, RC4 все още не беше счупен изцяло. И по тази причина, който се реши, да, той е секюра и доста смислен от гледна точка на перформанс шифър, но от друга страна си каза и хората, ние няма да сложим някакъв много дълъг initialization vector, това е просто причина, че хардуер е скъп, но и тя устройства ще станете бати скъпите за това нещо. И ще сложим само 24 бита initialization vector, като добавим към това парола от 8 чарактера, 8 байта е 24 бита, това е цялото нещо, което трябва да щупите. На тогашния хардуер това не беше тривиална задача да го щупиш, да го брутфорсваш и да крахнеш дейтата там. На текущия хардуер и на телефон може да щупите тия неща без абсолютно никакъв проблем. Интересното нещо тук е бъдей парадокса за това 24 битов initialization vector. 24 бита, всяко едно френче с 100 initialization vector. Следващото френче е 100 initialization vector. Това означава, че математика не мога да направя тук. Има едно малко количество от данни, които ми се предават в, с различни, различни данни. Key string, който имате initialization vector плюс key ви, ви генерира един key string, който после ксолвате с plain text. И тъй като имате 1500 малък 1500 нещо байта пакетче. Всяко едно пакетче има този кратък initialization vector, който даже знаете къде се намира винаги. Доста лесно може да го извадите като информация, тъй като данните, които ще сложите тук, не са достатъчно много, за да генерират достатъчно много вариации.
И това, което се случва е, че вие може да получите пакетчета, които initialization вектора ще се повтори. Втори път, трети път и вие ще го намерите. Долу достатъчно много пакети. Мисля, че първата атака беше на нещо от порядка на 500 000 пакета трябва да минат, за да може да го фанете това. Което вие си казвате, това е супер много, но 500 000 пакета са ви няколко гигабайта. На пълно отварен Wi-Fi доста лесно може да го видите. Така, следващото нещо е related key атаката. Интересното е точно, че защото е толкова малък initialization вектора, реално initialization вектора, като намерите, можете да намерите и друг key, който с този initialization вектор прави същия key string. Тоест, да не използвате същата парола, вие можете да намерите същия key, но можете да намерите key, който върши същата работа. Каоса тук е като ви обяснявах за ключовете човека с ладичката. Изваждаш си ключа, отключваш си колата и да, запали, а това не е моята лада. Това е related key атаката. Най-просто обяснена. Така, имат доста атаки върху web. Това, че криптото му е безумно тъпо, ясна работа вече. Но фрагментацията е много интересна атака. Само да видя, да, имам слайд за нея, мъничко. След това имаме интересна атака чоп-чоп, която мен много ме кефи, защото идеята е, че чек сумите ви, те се предават и по... предават се в стрима. Това, което правите, взимате едно пакетче, махате му едно байче от края. И това е само едно байче, не те не са което е колко цифри, които може да сложат там, 256. И изпращате за всяко едно байче, изпращате на АП-то да верифайне на този пакет коректен ли е, този пакет коректен ли е. И го използвате АП-то да ви каже дали е коректен. И така байче по байче рекавървате дейтата. Не рекавървате кия, но рекавървате дейтата от това, което ви сте откраднали като данни. И тук под така, разбирате, просто сте го чули в сигнала. Вие не сте се опитвали да го крадете много силно, защото то си е там. Тая атака ме е много кефи. Интересното нещо е, че тъй като ad-пакетите ви, ще говорим за ad-протокол следващия път, ad-пакетите са нещо, което се използва, за да може да се намерите IP адреса, а пък имате груп key, който се шерва между всички в Wi-Fi мрежата, реално вие може да изпратите ad-пакет от името на някой друг. Вие не виждате неговия трафик, защото неговия трафик, както казах, той е с pairwise transition key, т.е. комуникацията между него и АП-то е криптирана и вие виждате само криптирания трафик. Но без значение да използвате WPA или WPA2, това е част от стандарта на Group Transition Key, вие можете да изпращате ап пакети от името на други клиенти, защото вие знаете същия груп key, който и те знаят. Broadcast и Multicast пакети може да изпращате и най-интересните от тия са ап пакетите на това ниво на мрежа. Съответно, да, много готово може да почнем да изпращаме, не, аз съм тук, ти си там. Гейто е тук, не, при мен е. На това мака да се гейшме. Готово. Така, фрагментейшен атаката каква е? Интересното нещо, тук имаме, тук ще върна обратно на хедера на крипто лекцията, която ви говори за как щупват енигмата. Енигмата е щупват, като знаят, че всяка сутрин подводниците изпраща там какво е времето в момента, съответно те знаят какъв е текста, който се изпраща. В протоколите, интернет протоколите, интересното е, че ние имаме една задължителна част, която знаем как изглежда и това са хедерите. Ethernet frame започва с Destination MAC адрес, после Source MAC адрес, после Ethernet type. В случая на Wi-Fi, видяхте Wi-Fi фрейма, имате frame type и frame controller, duration и след това четвърте адреса. Това са неща, които са статични за вас. Сега вече, ако знаете някои от адресите, очевидно знаете един от адресите, който е на АП-то. И в случая, когато имате дестинация Gateway, знаете втори MAC адрес, който има в този пакет, трябва ви MAC адреса на изпращача, който вие сте го чули и не го знаете. Останалата част от контролните данни ги знаете също, по просто причина, че те са стандарта. Това трябва да има там. И сега, това, което трябва да разберете, е, че всяко едно фрагментче от дейтата, която се изпраща, се криптира с същия ки, с key stream. Като важното нещо е, че всеки 8 байта от key stream
не да си могат да се реюзнат същите още веднъж. Е, той е реюзинг, т.е. не е проблем вие да смените дейтата, която имате тук е така в това фрагментче и да използвате същия keystream, който сте получили, да изтракате различни данни. И сега, вие ако можете от тази част, където знаете всичко, вие знаете всичко, което има вътре като plain text, може да извадите keystream, толкова 8 байта keystream, не е така. Защото вие знаете всичко тук, header е напълно ясен, не е така. Взимате този keystream, имате го, тъй като може да взимате този keystream, може да извадите сега друг фрагмент, с ваши данни, с същия keystream. Собвате и дата. И това е стандарта, описва, че трябва да правим така. Криптото казва, не, в крипто лекцията ви казах, така не се прави, стандарт. Добре, сега да видя колко е часа. Още малко имаме, прекрасно. Чоп-чоп има, мисля, че 3 или 4 реитерации, да стане по-красив, по-бърз, по-добър. След което имате 2009 година много готина атака, която ви даваше възможност да направите част от меседжа да може да ви изпращате, пак базиран на фрагментейшън атаката, част от меседжа да бъде различно нещо, което да бъде пак валидни данни. След което хората вече решават, че е крайно време да се отказват от ВБА. Или по-скоро да security researcherите бяха много стъбън и направиха достатъчно много атаки, че никой да не иска да ползва ВПА. ВПА е все едно само време на време се извиквате паролата на глас. Затова вече никой не го ползва. Съответно, пришият key също се казва, че не е много удачно. Това е просто причина, че ви имате някакъв key, който използвате за генериране на всички останали key-ове, които използвате. И съответно имате много reuse на малко количество дейта, което сте дали за рандом информация в вашия key. И съответно brute force върху wireless-а става доста тривиална задача. Така, да разгледаме Authentication с VPA и VPA 2. Имате Supplicant, което е някой софтуер, който работи от страна на клиента. Имате Authenticator, който е софтуер, който пък работи в Access Point-а ви. Access Point-а реално прави request, който вашия Supplicant трябва да вземе Challenge Response Time. Реално Authenticator прави Challenge, който Supplicant-а го взима, дава си своята security информация и изпраща респонс. Това респонс се изпраща към Authentication Access Control Radius, обикновено, и след което получавате някакъв exchange на допълнителна информация между Authentication Service, тук, който е. След което в един момент от времето тя се разбира данните, авторизиран си и си авторизиран, и накрая се изпраща информацията, която е нужна на Supplicant-а, за да почне да се криптират данните, които излизат по мрежата. По мрежата остава да имате ония голия Ethernet, ония голия Wi-Fi frame, в който имате 4 MAC адреса, но дейтата, която се слага след тези адреси, вече ви е криптирана с каквото сме се разбрали тук в VPA Handshake. Което е много готино, защото ни гарантира, че всеки един клиент има отделен криптиран канал към АП-то и ние един на друг не може да си подслушваме информацията. С изключение на момента, в който може да си изпращаме broadcast пакети на Layer 2. Не. И multicast пакети на Layer 2. Тоест, уникаста не можем да го подслушваме, но всичко, което може да се broadcastва, може да го изпратим на всички и да импресонейтим, че някой друг го е изпратил. Там вече, там няма security. По стандарт. Така, това, което имаме тук е Paralyze Master Key, т.е. започваме от тук, от аутентикатора. Paralyze Master Key заедно с някакъв nonce се генерира. Изпраща се authentication request с този nonce.
Тук Pale Rice Master Kira с супикантна анонса се взима. Дерева се от този анонс, който ние сме получили и тъй като знаем Pale Rice Master Kira. Дерайваме Pale Rice Transition Key. Той key се изкашва от другата страна. Transition Key се генерира, от него се използва да генерираме Group-wise Temporal Key. Тази информация се изпраща обратно към супликанта. Тези две неща, когато вече ги има супликанта, изпраща вече допълнителна информация за авторизация. Този тук си инсталира Key, и това са Key-овете, които ви трябват, не тази таблица, дето ви казах. Mac адресите плюс Key-овете, които имаме за тия две устройства. Важното е, че ето това нещо се повтаря всеки път, когато клиента се конектва към друго устройство на същото SSID. Тоест, това, което може да направите, представете си от последния начин. Слагаме едно AP в тази зала, това е 01. Слагаме едно AP в 02. Това, което правим е в 01, слагаме SSID на нашата мрежа на канал 12, слагаме SSID FEMI. Отиваме в 02, конфигурираме Wi-Fi на канал 1 и ослагаме SSID FMI. Сега, имаме един компютър, който е вързан тук в 02. Той вижда SSID FMI, обаче на това SSID вижда два бикъна. Един бикън на 12 канал, който е с някаква голяма мощност от тук, защото се намираме в зала 01, и един бикън на зала 02 на първи канал с по-ниска мощност. Съответно, клиента избира това с по-големия, този, който чува по-добре и се конектва към него. Хващаме си лаптопа и отиваме в 02. Ние все още искаме да сме вързани към FMI, защото реално не сме тръгнали в wireless менеджера, не че искаме да се вържим към друга мрежа. Това, което прави супликанта на случая, вижда, че има със същото SSID друга AP. И той повтаря, ето е това механизъм за authentication с другия. Като първо каза на АПЕТ, което е в 01, чао-чао, затваря. И след това каза на другия, здрасти, айде сега на нещо, да не просто чува от другия анонса и почва вече authentication. Разбирате? Да. Първо нямаме ли да можеш на 5 минути? Не, нямаме. На 5 минути нямаш нищо. Тоест на някакво време нямаш нищо, освен ако АПЕТО няма допълнителен софтуер, който да ти каже на колко време какво ще правиш. И това го правиш само с доста по-адванст АП-та. Тоест, ако си вземеш едно АП за 100-200 лева, не чакай да можеш да прави каквото и да е. Обикновено, за да може да имаме client roaming, е това, което се търси, без да се прави тоя re-initiation, това, което се случва е, че АП-тата трябва да поддържат от операционната система на АП-то да можеш да им инсъртнеш вътре тая двойка ключове, първо да я вземеш от единия и второ да я изсъртнеш на другия, което ти трябва специален драйвер в АП-то за wireless, за да може тия неща да ги взимаш от самия АП чип. Следващата стъпка е, че това нещо ти трябва централна машина да ги събира тия неща. Когато нямаш централна машина, се случва след точно това, което аз обясних. От едната се отконектваш на другата. Това, което ще забележите, е, че за мъничко се завъртат колелцата на пресветват на там мониторчетата и вие сте закачени в новата стая. Не? В повечето случаи е толкова бързо, че не го забелязвате. В повечето случаи. В някои случаи обаче, когато в двете зали сме на 2,4 Hz и в двете зали се чуваме еднакво, ние се чуваме еднакво, обаче АП-то не чува еднакво, защото лаптопа ни е с по-малко мощен трансмитър, отколкото самото АП. И вие оставате вързани в 0,2, въпреки че сте в 0,2. И това е по-гадният казус. За това нещо да се реши, обикновено да се пишеш някакви допълнителни скрипти, да ги слагаш на АП-то, ако имаш контрол, т.е. свободна операционна система. Ако не, се надяваш да има някаква цакавка, преди по-тени колко си сигнал стрейк на дропи клиентите, което също е само на по-адванст АП-то. Ако не сме използвали за тази, може просто да изпратим кетвото да изхарекнем този клиент, тъй това ще се продължи и вероятно същи. Да. Значи, да, това го ползвам в нашия офис.
Ето буквално като видя, че има сигнал стенг, много нисък подарен на клиенти, най-често маркетинци, отивам и го добя и той се хранеква вече към правилния. Просто се тъпи някакъв менеджерите и не се реконектват към правилния. Стоят конектнати към нещо, което не трябва да се конектнати все още. По принцип, по-добрия вариант е да направиш така, че покритието на Wi-Fi-та ти да има по-малко места, където двата се чуват с еднаква сила. И да си играеш точно с силата на сигнала на всяко АП. Не е правилно ти да дисконектваш клиентите, защото ти като ги дисконектваш, те на някои софтуери директно drop connection-ите, което не е много удачно за някои хора да in the middle of console route да дължа, защото са премести един метър стадион. Да не кажа някоя по-интересна дума. Да? Имаме destination address, който е broadcast, unicast, не е unicast, то тогава може ли access да сетне ресивър адреса да е broadcast или това е ли разликата ли имаме от encryption елемента, да се прави в това и без? По-лесно, нека приемем, че няма разлика дали имаш encryption или не, когато говорим за broadcast и multicast. Тоест, предвид, че ти имаш, тоест всички имат груп temporal key. Дали има encryption или не, няма никакво значение, защото всички ще получат данни. Това е идеята на multicast broadcast. Всички, които са в multicast групата да получат това, всички, които са в момента закачени на това устройство, да получат broadcast. Съответно, дали е криптиран пакета, когато е изпращан, няма никакво значение. Ако имаме вратата, не е... Добре, разликата единствено е, ако нямаш никакъв... нямаш никакъв парола, т.е. не ползваш вратата, т.е. ти е Open Wireless, то всеки може да изпраща broadcast и multicast. Ако имаш парола, вратата, само тези, които са авторизирани към това SSID, могат да изпращат broadcast и multicast. Мисля, какво са ми Access Point, дали ще изпрати по един пакет за всеки клиент или може да... Не, идеята точно на GroupWise е всички да получат това като пакет, защото всички го чуват този пакет. И вместо Wireless да изпраща една брой пакета, реално всеки да го вземе, защото това е broadcast пакет или multicast, защото те участват в тази група. И всеки да реши сам да реши го дропне или не. При Wireless не може да послушваме трафика на другите. Не може. Да подсъптива пара две, между клиентите, ако не знаеш техния Pairwise key, не можеш да им подслушваш канала. Единствен начин да го подслушваш е да направиш AppsCoff. Ама това не знаеш ли, че такси клиент все пак трябва да повтори един път или за всеки клиент? Не, това когато имаш двама клиента на един access point, това което се случва е, че ти имаш единия клиент изпраща за другия клиент на същия access point, при което Wi-Fi BSSID-то не ти е... BSSID-то не ти е дестинацията. Е, тук е така, имаш, когато е към АП-то, дестинацията ти е BSSID-то. Когато ти е от АП-то, първият адрес е destination адреса. А когато ти изпращаш към всички буквално в Broadcast-а, то адрес е тук, е така ти е BSSID-то и BSSID-то знаеш, че трябва да повтори. Когато имаш между двама клиента, реално destination-ът ти тук е директно клиента. Разбираш? Няма нужда да го повтариш. Access point-а по някакъв начин дори по кабел получава Broadcast-а. Да. Който си е Ethernet, а от Ethernet, когато той broadcast пакет изпраща един broadcast пакет from AP-то, където виждаш destination broadcast MAC адреса и то е един пакет. Единствено казваш, когато AP-то повтаря един пакет, е между двама клиенти на едно AP, защото когато са криптирани, реално пакета стига до AP-то и AP-то изпраща същия пакет в същия този ефир. За да може обаче вече с другия Pairwise транзитен клиент, защото това е unicast пакет. Това е unicast пакет на едно AP. Но когато AP-то прави бридж към Ethernet и този пакет не остава в тоя Wi-Fi, т.е. не остава към клиенти в тоя Wi-Fi, то не го повтаря на Wi-Fi, а го повтаря на Ethernet. Ясно?
Добре, хайде да приключваме. Следващия път ще продължим след кое сандове, до кое стигнахме. Общо открито, така, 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 ха, така. Добре, дойде тук, къде така стигнахме. И следващото са още атаки, Wi-Fi 2.2.